Здравейте, дами и господа! Аз съм Момчил Манчев и е време за още една стъпка напред в нашата подготовка за участието ни в София 24. Отново съм в компанията на Явор, треньор в Priority Sport, организаторът на тази чудесна инициатива. С него си говорихме наскоро за важността на загрявката преди всяка тренировка. Сега нека да обсъдим и обратната страна на този процес. Възстановяването, разтягането, разпускането след тренировка. Това също според мен доста често е подценявано. Да, в забързаното ежедневие много често гледаме да свършим основната част от тренировката, която е най-важна, така както повечето хора разсъждават, и всъщност след това бързаме за някъде, правят се две навеждания и малко търкаляне напред-назад и в това се изразява разпускането след тренировка, а всъщност разпускането след тренировка е един процес, който трябва да ни върне в нормалното ни житейско състояние, което не е на тренировка и на някакъв стрес, който ние понасяме по време на тренировката. Затова трябва да му бъде обърнато наистина малко повече внимание, като някакви неща, които са натрупани по време на тренировката, като дискомфорти, умора, да усетим тялото си отново вече не под напора на адреналина, който ние сме получили от тренировка. Добре, най-общо казано, ако сме напрягали дадени мускулни групи, просто трябва същите мускулни групи да ги разтегнем, така ли? Да, първо трябва да намалим, ако те са, например, трябва да намалим натоварването върху тях, да има някакво съвсем леко по интензивност натоварване, просто да ги раздвижим. След като свършим това нещо, вече можем да преминем към леко така статично разтягане. Примерно, също има и различни видове разтягане. Едните са по-подходящи за началото на тренировката, в зависимост от това какво ще бъде натоварването, други са по-подходящи за след тренировка, в зависимост от това какво е било натоварването. Такъв пример е примерно динамичните натоварвания, тъй като те натоварват освен сухожилията и мускулите. Те са подходящи за натоварване преди тренировката, когато мускулите все още са свежи, след тренировка са по-статични, релаксиращи натоварвания с задържане, с контрол на дишането и така. Супер! Някакви практични съвети и упражнения относно това, примерно как човек преди да заспи, да се разтегне така, че тялото му да релаксира активно през цялата нощ. Има ли? Аз съвсем така инстинктивно усещам, че като се разтегна преди да заспа, някакси съним е по-здрав, по-приятно ми е. Докато си гледам някакво клипче, нещо по телевизията, разтягам малко крака, усуквам гръбнака. По-скоро разтягането, тъй като е малко двусмислено, нали, понякога при много хора разтягането е свързано с напрежение. Преди сън е по-подходящо да се измисли нещо, което да ни релаксира. Може да бъде такъв тип разтягане, което да ни релаксира, да е свързано малко с дишане или някакъв вид самомасаж, като напоследък влезлите като фоум ролер. Това представлява една ролка, на която можем да си направим самомасаж или просто да си разтръскаме крайниците, да се успокоим по някакъв начин, за да може да подготвим тялото за покоя, който му предстои, защото няма никаква логика преди да легнем да спим, да направим някакво много интензивно разтягане, което да ни натовари, всъщност да ни вдигне мускулния тонус, тъй като това би могло да бъде постигнато и с разтягане. Разтягането не е синоним на почивка. Окей, благодаря ти за полезните съвети. Продължаваме с нашата подготовка за София 24. Благодаря ви. София 24 в подкрепа на българските параолимпийци.